Спала си с него след мен. Млъкни, това беше само бас. Въпреки, че знаеш какви чувства имам. Какви чувство? Ако има някой, който не е спал с цялата стая, да си вдигне ръката. Въпросът на референдума ще бъде да се възпроизвеждаме ли чрез размножаване? Отговорът е елементарен. Много по-лесно се управлява народ от 3 милиона, отколкото народ от 30 милиона. Имаме нужда от нов политически проект. Чекано! Ма кой сте ви? Голямо мерси! Айде, живи и здрави! Сега вече всички сме престъпници. Умрелият затворник остава. А как остава, бе? Как остава, бе? Ама как така от 100 хиляди само 20? 20 години ли ще ни лепнат? По 20 още ли? По 20 да човек. Добре, 20. Аз ви казах, че той ще ни издъни. Тази ви е страхотна. Може и още една. Разбира се. То еластик няма ли да го разкараме? Еластика и маската остават. Ма, аз такова нещо, клиент с маска до сега не съм имала. Малко странна работа. Един ротвайлер е охапа. Пораженията са големи. Изглежда ужасно. Така е. Добре. Ето тази е по последен писък на модата. Ето, така по-екстравагантно. На дамата много й отива. Тя отива, ама много се набива на очи. Това е. Тази ми е последната. Тази е идеална. Щом ви харесва, чудесно. Много ни харесва. Благодаря ви. Ето както се бяхме разбрали. Може ли да не препоръчате някоя маникюристка? Не мога да се сети, съжалявам. Исках да кажа педикюристка. Аз лично такъв ангажимент не мога да поема. Много ви благодаря. Моля. Пак ще ви се обадим. Аз точно тогава няма да мога. Аре, чао. Ужас! Какво? Много е добре. Мислиш ли? Янче! Маме, какво ще кажеш? Същата си. Даже малко по-зле. Взимай си маската. Йордане, откъде намери тая? Пълна некадърница. Нищо не може да направи. Иди си намери друга. С твоите претенции да ти идва вкъщи на крака, хем с маска да те работи, то била крие, няма... Ти какво искаш, да изляза на улицата и хората да ме разпознаят? Тълпата да ревне срещу мене? Няма вече тълпа. Народа се укрути. Оне, дето искаше да ме изкорми, всяка нощ го сънувам. Виждам го как се е надвесил над мене, проснал е на земята, извадил оня голям... Какво? Какво? Нож! Слава Богу, че е нож. Това, което го изживях преди месец и половина, и на най-големия си враг не го пожелавам. Дори и на Рангел? Да, дори и на Рангел. Не го ли виждаш как се е чалдисал от оная Вартоломеева нощ в центъра на София? Леле, гледай ги. Зомбитата пак тръгнаха, а? Они гладуващия пак им пълни главите. Истината.
Национално единство. Любов за всички, ала бало. То там не е ли Ванката, бе? То с китарата. Ванка! Аре, бе! Какво става? Ще изтървем предните места до палатката. Стига, бе, човек, ние сме на кино. Ай с нас. По кино, бе! Аре да е вода да слушаме истината. Човекът говори страшни истини. Ти ли си се вързал на тия глупости, бе? Точно то ще промени България. Не, така, това е българския Ганди. Знаеш колко мъдро говори, същевременно простичко, разбираемо. Абе, стига, бе! Бивш политик тръгна да ми се прави на човек от народа. Точно това е, че е бил вътре в лайната и затова знае истината отвътре. Пълен смешник е, бе, Ванка. Тръгнал да гладува за смяна на статуквото. На кой ще го накриви с този глад? Говориш така, защото не знаеш неговата доктрина за неформалните институции. Всяка палатка парламент, всеки човек депутат на собствената си съвест. Това са основните му точки. Само ти кажа, че си ти промили мозъка с тия глупости за отправните точки. Заради такива песимисти като вас никога няма да се оправим. Аре, отивайте на терминал 2, отлитайте. На запад чини и много. Пупа на къв се прави? Не. Тук не може. Това са паркоместа на Патриаршията. Ама аз при вас идвам. Имам час за 12:30. Казвам се Григор Чомпалов. Чобанов, Чомпалов. За покаянието? Да. Лад с мен. Чакайте! Само ако може малко по-бавно. Че не мога да ви стигна. Какво правите? Аз така да покажа смирение. Не ли е прието така? Стани. Абе, момче, ти да не си ония лудия поп с челопечен. Не. Аз съм кореняк софиянец. От извор. Я кажи на светиня му, ти за какво искаш да се покаиваш? Ерес ли си създал? Не е ерес. Тогава какво? Алтернативен синод? Не. Много по-малко. Една камбана и 2-3 иконки. Реализирах в пълно затъмнение на ума, за което се разкаивам и го считам като долно, мерзко и подло злодеяние. Какво има в торбата? Оръжие? Взривни материали? Кажи на светиня му, какво има в торбата? Кой е тая пепел? Да си посипе главата пред патриарха. Не. Буклуци горе няма да правиш. Преди 2 часа е минавано с прахосмокачка. Ако си я посипе тук навънка, вие ще му предадете ли? Дай ми торбата. Дай торбата. Пусни. Чомпалов! Пусни. Сега качваш се на библиотеката на 2-я етаж и веднага дясно. След библиотеката минаваш през Параклиса и веднага вляво. След което Параклиса дясно и пак дясно. След което заставаш пред един разстрояващ се коридор. Държиш средата. И си там. Виждаш едни големи двери и влизаш. Да не се загубя. Потамяна и ще го намериш. Чакай. Пусни СМС за църковна зона. Що, пайка ли ще ме дигне? Ще ти анатемосам буса и няма излизане от сервиса. Добре. Няма проблем. Даже 2 ще пусна. За всеки случай. Готово. Не е готово. Ей, сега е готово.
Хайде. Чух, към 8 щял да излезе. Към колко? 8? Към 8. Оставила съм Боба на едно. Дано не изри водата. Аре, стига с тези битовизми, бе. Тъй, гати. Не може само за хляба и за Боба да мислим. Искаме истината! Искаме истината! Искаме истината! Искаме истината! Искаме истината! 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 Петре, моля те се, отстъпи с тая гайда от тук, че ми бериш една англишко. Моля те, дразниш ме. 45 дена нищо не се хъпнал. Ай, моля те. Истината! Истината! Братя и сестри, скъпи българи, народе мой, 45 дена не съм сложил нито трохица в устата си. Но аз не съм сам в този поход, в търсене на истината, братството, единството. Единство! Синко! Единство! Синко! Нося ти мед. Мед от Елин Пелин. Елин Пелинския не е най-хубавия, но благодаря ти, братко. Аз няма да го ям сега сам този мед. Ще го едем всички ние заедно. Всички ние ще топнем пръщето в меда, когато построим една нова, истинска, нова България! Браво! Да, браво! Браво, Рангеле! Браво, браво. И ние носим, Ангеле. Много ви благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви много. И липов чай от Кричим. Браво! Спокойно, аз съм. Или? Славче, купих ти памук, ролон, боди лошън и списанието, което го четеш. Ексфолиант, Какво? алакочистител. Айде сега отивай пак до магазина. Трети път няма да ходя. Виж какво, това твоето състояние вече е клинично. Четох за симптомите в интернет. Това си е класическа страхова невроза. Не е така, Йордане. Ако човек преживее такъв шок като мене, реакция като моята е абсолютно нормална. Как нормална? Това са 45 дни. И луди ни направи. Това направи, онова направи. Ами ако аз взема да се затворя, какво правим тогава? Ти си мъж. Вашата нервна система е по-здрава. Да, бе, да, много по-здрава. Питаш ли ме всеки ден, като ходя до магазина и го срещам ония директора на затвора? Пуши и ме гледа. А така като минавам покрай него и ми се усмихва едно мазно и ме поздравява. Здравейте, господин Лютов, вика. Здравейте, господин Лютов. И очичките му така като на пепелянка. Да ти имам проблемите. Един човек го погледнал накриво. Мене 7 милиона ще ме разкъсат. Славче, крайно време е да се нормализираш. Трябва да започнеш да излизаш навън, на слънце, така, на въздух, като нормалните хора. Йордане, ти не разбра ли, че за мен не е вариант да изляза на улицата? Аз трябва да се махна от страната.
Планираме да се изнесем в чужбина като дипломатически контингент. Нали това урежда в момента Праматаров? Праматаров! Праматаров и той е един контингент. Апаратчик до мозъка на костите си. Да, но има сериозни връзки в президентството. Бе, какви връзки има в президентството? Има връзки в президентството. Какви държави му предлагат? Афганистан и Монголия. На контингента на географията. Че какво му е на Афганистан? Прародината на българите. И какво ще учи там Яна? За прабългарин или за талибан? Добре, айде, съгласна съм. Монголия. При Чингис хан. Бе, какъв Чингис хан? Това е минало преди сума време. Яна, моля ти се обясни на баща ти кога е умрял Чингис хан. 10-15 век. Ти колко имаш по история? Пълна шестица. Ужас. Да, ама знам какъв е бил прякора на Чингис хан. Айде кажи на майка ти какъв е бил прякора на Чингис хан. Бай монгол. Марш в стаята. Глупости няма да слушам тука. Детето трябва да получи образование, а тя ще говори при бай монгол. Акъл нямаш. Йордане, къде? За ексфолиант. Ваше Светейшество, съгреших. Стъпих на криво. Какво да направя? Човек съм. Грешник. Грешен съм като средностатистически тотофиш. Напуснах лоното на църквата най-необмислено. То всъщност, вие ме изгонихте. Айде да не се връщаме назад. Само да спра тая музика, че много ме разсейва. Докъде бях стигнал? Ваше Светейшество, искам да се върна обратно в църквата, защото усетих Божият гняв на гърба си. 1 година без заплата, без осигуровки, без дом, пълен ад. Не искам много. Една малка църквичка. И прак ли ще може? Само че да е на течение, да има народ. Защото съм се затъжил да помагам на хората. Вие ми помогнете на мене, пък после аз ще помогна на хиляди. Ако е рекал Господ. На милиони. Хайде, ще направи опашка, бе, Чомпалов. Да, готов съм. Защо няма музика? Спрях я, за да може да им се чува по-ясно изповедта. Тия дълги и томителни излияния без музика са негледаеми. Ужас. Сега патриарха няма ли да го гледа? Ще го гледа, но аз трябва да подлагам музика на монтажа. Кога ще получа отговор? Ще го видиш на сайта на Патриаршията, като въведеш персонален идентификационен код. Код ли? Какъв код? Пращаш мейл, ние ти връщаме линк. Кликваш на линка, актуализираш си акаунта, на мейла получаваш персонален идентификационен код. Тя църквата много дръпнала за 1 година. Така е. Поехме курс на пълна църковна дигитализация. Това е кръстоносният поход на 21 век. Хайде, че има хора от провинцията. Давай. Виждате ли паметниците на светите братя Кирил и Методий? Хубаво ги вижте. А сега погледнете зад мен. Паметника на свети Климент Охридски, техния последовател. Виждате ли го? 3 души, обединени в една велика кауза. България. А какво сме направили ние, госпожи и господа? Разделили сме ги на 2 паметника в 2 градинки. Точно така е. Ето къде отиват парите ни. В строежа на градинки на разединението. Истина! Моля ви, братя и сестри, аз не съм щастлив, че съм прав. Но съм прав, като казвам, че не съм щастлив от разединението на нацията ни. Браво, Рангеле.
Братя, нека заедно сега тук сложим точка на разединението. Кои от вас гласуваха за предишното правителство? Дигнете ръце, смело, смело. А сега, моля ви, тези от вас, които са против правителството, да дигнат ръка. Аз? Моля ви, братя и сестри, прегърнете се. Давайте, смело, смело, смело. Хайде, давайте, прегръщайте се. Благодаря ви. Кои от вас сега са от Левски? Аз съм от гара Левски. Не говоря за града, говоря за отбора Левски. А кои от вас са от ССК? Прегърнете се. А който от Локото? Нека локомотивеца да прегърне гара Левски. Давайте, давайте, смело, смело. Единство! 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 Усещате ли силата на единението? Янче, може ли секунда? Гриша всичко развали. Какъв е той, бе? Той ще викаш на дядо си. Я целувай ръка. Целувай, целувай. Аз съм духовно лице. Аз ще се разкарам, малко после пак ще дойда. Какво искаш сега? Ела до буса за една консултация. Ела. Гледай сега. Като го купувах това нещо, ми казаха само отваряш и тръгва. Гледай. Отварям, не тръгва. Черен екран. Той заспал, бе, Гриша. Те го направили такова ситно това копче, като си напеното зърно от лука. 13-та глава. Ма той е много як. 4 гигабайта RAM, 4 ядрен процесор, HDMI порт. Порт не ме интересува тези работи. Ти ми кажи, имейл дали може да пуска? А ти за колко го взе? Ами, за 80 лева. Толкова малко? Ами, до контейнерите един му ги продаде. Ама да ми отвориш една поща, че трябва да пише до патриаршията. Това младеж, какъв ти на тебе? С особен статут. Чуя се дали да го прави гадже или не. Ти внимавай, защото знаеш ли колко бебешки кръщенеца съм правил само с майката, без бащата. Одай такова чудене по улиците. Готов си. Паролата ти е попова лъжичка с 4. Чакай, сега да го пуснеш на адрес. Грешка, прошка, маймунка, синот.bg. Оп, върнаха писмо. Какво пише? Къде съм аз сега тук? Поп Ангел възстановен. Поп Герасим възстановен. Поп Кънчо възстановен. Поп Горчо възстановен. Но мене ме няма, бе. Що така? Ето те най-отдолу. Поп Григорий. Ерор. Ерор? Какво значи това ерор? Грешка, бе, Гриша. Явно ти си грешка в системата на църквата. За какво го купих този лаптоп? Дадах толкова пари. Да ми казва, че съм ерор. Айде, бегай тук. Оф, майчице. Ало, Ваше Святейшество. Право в камерата гледай. Чудесно. Брат, ти сигурен ли си, че такива снимки ти трябват? Какво име на снимките? Еротиката продава. Все пак правиш брошура за медицинска техника. Че какво? Болните нямат ли право на либидо? Добре.
Твоя си фирмата, ти знаеш. Чекай ти покажа нещо. Йовка от Кипър, какво мото за брошурата ми е пратила. Слушай сега. Щом съдбата сложи крак и те спъне, няма как. Ти си справена глава, погледни на тази съдба. С бастуна посрещния, по главата удария. Какво ще кажеш? Брат, това е гениално. Право нямам думи. Абе, момчета, вие мене тотално ме забравихте. Какво да правя? Ами, развърти се малко. На къде? Иди при проходилката. Я при цукалата по-добре. Не, върни се при бастуните. Дай, развърти ги малко тия бастуни. Айде. И по-весело настроение искам. Много ми става тъжно, като ви гледам тия бастуни. Се сещам за дядо. Сега като вземеш 200 кинта хонорар, няма да ти е тъжно. Давай, искам 200 карата усмивка, давай. Така. Хвани се за бастунчето. Да. Точно така. Брат, какво се набута с тия бастуни? Имаше си 20 000 от книгата на Йовка, сега имаш патерици и бастуни. Аз от тия бастуни ще стана милионер. Ще видиш. Да. За кой ли път? Хвани сега балоните, дръпни ги надолу. Усмивка. Какво? Япония? Да, току-що излизам от моя човек в президентството. Отварят ново консулство в Осака. Има 2 свободни места. Така че нашите шансове за сега са доста големи. И кой ще ни прати точно нас двамата с тебе? Големите риби веднага ще го лапнат това място. Не е така. Само Камишев имаше апетит, защото му излизало ефтино пътуването до там. Как ефтино, бе? Това е на другия край на света. Ама той лети от Япония до Владивосток и след това през цяла Русия ползва безплатни самолетни билети. Значи Камишев ще е. Къде ни броиш нас двамата с тебе? Не, няма. На Камишев му се отваря парашута за онето. Така ми каза моят човек. Шефът на опозицията, той не иска ли да отиде в Япония? Не. За него се говори, че се натискал за УНИЦЕФ. А лидерът на етнопартията? Не иска ли да е консул в Япония? Няма, той се вре за Международния трибунал в Хага. Така че спокойно. За сега Япония е свободна. Най-после една хубава новина. Обаче тия дни ще трябва да обядваме с моя човек от президентството. Иска да те види да прецени дали си надежда. Аз съм надежна, ама... Нали знаеш, че не излизам от къщи? Още съм в шок след ония събития преди месец и половина. Сега ти решавай. Дали да си в шок или да си културната шеф в Япония. Айде, чао. Днес от Централния софийски затвор избягаха няколко затворника с помощта на въже. Версията е, че бягството е станало може би преди около час. В момента тече разследване. Припомняме, че преди месец и половина от затвора избяга още един затворник при неясни обстоятелства. Не искам... Слушам повече. Напълниха се улиците с престъпници. Нали вие с Леля Гълъбина ги напълнихте? Кой знае какъв изверг сте изкарали с оня съндък? Ти внимавай, като ходиш навън. Спокойно. Ние няма да ходим по нашите престъпни улици. Много скоро ще се разхождаме по булевардите на Осака и Токио. Праматаров ми се обади. Заминаваме за Япония с дипломатическа мисия. Праматаров. Япония не е лоша държава. Висок стандарт, голяма култура. Там даже домакинските уреди готвили сами. Яна? Не се ли радваш, маме? Аз какво да правя в Япония? Всичките ми приятели са тука. Нали се похвали, че си станала приятелка с Кото Ошо във Фейсбук? Ти измислени Фейсбук приятелства. Искам си в България. Веднъж да изгрее изгряващото слънце и на нашата улица и ти не спря да мрънкаш, маме. Кой може да е по това време? Яна, иди да видиш. Някакъв с качулка. Как качулка? Така или така и така? Така и така стана 10 часа, аз ще си лягам.
Йордане, не отваряй! Не отваряй! Май, грижата с някакво много разум. Грижата ли си? Танчо, аз съм. А ти си ли в... Избегахме. Удобно ли е да вляза? Не е удобно. Как да не е удобно, бе? Не може, бе. Аз там не се връщам. Не може, ти как да не може, не как да не може, как да не може. Знаех си, че мога да разчитам на тебе. Славче, ама той влезе. Каква е тази умряла музика, брат? Пусни нещо за живи хора. Ками, Ели, дайте там чаши, чини и вижте какво останало от хладилника от вчера, руската салата, тия работа. Ви сте умрели бисквити, бе. Поне една покривка служете. А с тия глупости, бе, покривка. Ей, тук има някаква оканка, да я нося. Носи, виж там дали няма някакви ядки, бадеми, лешници или не са останали. Гледай, какво съм купил. Шотландско шампанско. Какво празнуваме сега? Какво, бе? Трябва да полеем новата фирма. Вчера какво поливахме? Вчера поливахме името на новата фирма. Преди седмица тогава какво празнувахме? Излизането на съдебното решение за новата фирма. Значи преди 20 дни празнувахме внасянето на документите за новата фирма. Ей, как помниш, като слон си, бе. Какво щупихте? Чаша. Пак ли чаша? Спокойно сте почистя. Сядай тук, бе, щупеното носи щастие. Вие майката му разгонихте на този апартамент от щастие. Да имаш моп. Какво? За чистене. Абе, спокойно, утре ще вземем и моп, и пластмасови прибори да не ги мием тия. Да ги мием? Не, аз ги мия. Да, бе, се тая. Не се тая. Намерих половин шоколад, да го нося, да го изядем. Взимай шоколада, взимай. И жаща и меда там, има цял буркан. Само че аз чупих меда, а не чаша. И там сега всичко е мед. И стъкла, защото нямаш моп. О, айде, стига. Айде, идите тук, идите. Айде, на здраве. На здраве. На здраве. Като сме най-зле, така да сме. Момчета, хапвате ли? А на здраве. Ева, бат Рангеле, хапни си. Хората за теб са ги донеси тези работи. Месец и половина вече, измъчи се. Сакън. Веднъж като съм захванал на гладното хоро, ще го танцувам до край. Стига с този глад, бе, човек. 7 милиона, нали гладуваме вече 25 години. И файда никаква. А ти, сам човек, какво ще промениш? Аз вярвам, че ще променя цяла България, момчета. И аз вярвам, ама те да са всички хора така, като теб. А те гладници, като нас. Обаче ти, бат Рангеле, си природен феномен. Що? Месец и половина нищо да не си хапнал, а видимо да не си мръднал. Не е така, момчета. Аз много съм отслабнал тия дни, ама в горещините съм се подутали, ми личи. Ще идва един последовател, едно момче от Хисаря, ще ми донесе минерална вода. За бъбриците, да го пуснете до палатката, нали? Нямаш грижи, бай Рангел. Ай, мерси. Бат Рангеле, може ли да ги изхвърлим тези гуми там, де са при теб? Сакън. Ама напича ги жегата и миришат. Не, това е ултара на истината. Не може. Така, сега някои пожелания да измие чиниите и да оправи масата. Ти стана като някаква свекърва, откакто го взе този апартамент. Добре. Аз ще измия чиниите, ще пусна една пръхсмокачка, моп и по едно кафе ще ви направя. Осъзнаваш ли, че ти трябва до живот да си благодарен на батко ти Пепи? Защото благодарение на кой го изплащаш ти този апартамент? Айде, стига. Не. Защото кой намери купувач за сайта?
Кажи я. Добре, ти на мен, ти. Кой договори 100 хиляди? А? Защото в началото искаха да ни дадат само 70? Кой ги договори? Ти. Значи, този апартамент е, така да се каже, половината мой. Камеле, че Мишленце, ела да седнеш на батко на коленцето, тук да не му цапаме на Андрей дивана. Пепи, нали се разбрахме, че сме си само приятели? Ама само приятели сме си в цунка, бе. Ама малко ми ръби. Ръби, ти ама седиш. Седя, ама временно. Искаш ли отидем в другата стая? Да не им пречим. Аз съм си вкъщи, никога не преча. А ние май прекаляваме с тия купони тук. Ти можеш да искаш да си доведеш някое момиче. След това що го казваш? Зараши. Добре, айде. Тази седмица са предпоследно, другата за последно и край. Миналия месец пак така каза. Ало, не гаджетата. Айде малко по-сериозно сега. Ками, айде, ако обичаш, седни си на мястото. Сега ще говорим сериозно. Пепи, какво става с твой човек сега от телевизията? Ми каза, че принципно много ни харесва концепцията. Просто иска да види един пилотен епизод, да го види заснет и подписваме. Чудесно. Значи, чуйте ме добре. Това е последният ни купон тук. А вие двете водещите, аре малко се постъгнете. Малко се постъгнете. Добре да минаваме от млечен на черен шоколад. Що бе? Какво ми е? Идеална съм. Тате! Стига, братко! Опиках си краката заради тебе. Донесе ли ми нещо за ядене, че от тази гладна стачка направо умирам от глад? Ти нали си ядеш? Да, но това криене, знаеш колко калории са топът. Кажи, взели ми шумка? Тате, в магазина нямаше хубаво и съм ти донесъл само това. Каква е тази вода, бе, Радко? Вода, ама специална. О, батра Ангеле! Как е водата? Идеална, старши! Тате, гледай сега какво става. Ей, вуршчета, браво! А кетчуп, горчица, майонеза, нещо? Ето бе. Хоп! Ти ги прибирай в лотара, отваряй. Ай, по-бързо, бе! Радко, без ядене мога да изкарам много дълго. Ама без месо, това не е живот. Тате, изтормози се с тази палатка. И вкъщи се затъжихме за тебе. Ти помниш ли защо преди 45 дена избягах от къщи, а? Тате, не знам, да не те бият хората по улиците. Точно така. Ама сега минах на друго ниво. Сега трябва да капитализирам народната любов, разбираш ли? Как да да... Мисли, бе, Радко. Ще накарам с хората да направим дворец на истината. Разбираш ли? Дворец? Мисли мащабно. 3-4 пъти по-голям от НДК. Как ще... Мислиш на картуна, бе, Радко. Кой ще оправите на този дворец на истината? Не знам. Аз. Кой ще живее вътре? Ти, майка ти, баба ти. Радко, само детската ти стая ще бъде колкото зала 3 на НДК. Гараж 200 квадрата, метрото ти спира пред вратата, какво искаш повече, а? Супер яко. И всичко това с народна пара. Една стотинка няма да дам. Как ще ги вземе тези пари от хората? Много просто. С СМС-и, лозунги. Те хората сега умрат да дават СМС-и за всеки каоси. Айде, изчезвай. Чао, тат. И да знаеш, че те обичам. И... Ти си мой герой. Ама, тате, миришеш малко. Мирише, ама съм герой. Да, ама... Стратко! И кажи на майка ти да донесе утре нещо готино, че от тази сухоежбина направо ми падна имунитета, бе. Тате, споко, работи си по въпроса. Айде. Хайде, готово. Галабино, как я виждаш тая работа, бе? Значи, нареждам пълнените чушки тука. После слагам отгоре шперплата, оплътнявам го с силикон. После залепвам втората половина на бидона отгоре. И утре Радко му го носи. Далеч стигнахме с нашата конспирация, Галабино.
Най-напред напълнихме манерката с супа топчета, след това термоса с шпек, сега пък ще напълним тая туба с пълнени чушки. Галавино, то другия път ние ще трябва да намерим някоя цистерна. Да я напълним с агнята и дроб сърма. Да, бе! Значи, аз трябва да се обадя на Радко да поръча 4 цели агнета, а пък цистерна... Абе, цистерна се от някъде ще намерим. Аз се шегувам, Мари Галабино. Тъй ли? Тъй. Обект Тринидад каца всеки момент в сектор 5. Прието, като кацане ми се убеди. И по-внимателно, ей! Компютри за това, не са картофи! Ваше Светечество, какво стана по моя въпрос? Проверихте ли за ерора? Чакай ме, Григорий, че ми е пламнала главата. Да имаш някой човек с голяма сушилна за гъби. Моля? Да изсушим компютрите. Изкупих каргото на един потънал кораб в Индийския океан. Компютри. Цели са, ама са малко влажни. Сушилни нямам. Ама за къде са толкова много компютри? Нова поръчка от патриаршията. Църквите и манастирите заредихме. Сега почваме параклисите. Параклис не трябва да остане без Wi-Fi. Лай, какво? Абе, каре. Ето, а ти виждаш ли го? Пълен е с рутери. Да разпръскват интернет. Не ги разбирам аз тези неща. Ма кажете ми за ерора и да си ходя. Откъде на къде ще излиза ерор срещу моето име? Казаха, ще му наложим мониторинг за 1 месец. После те ще решат кога да те върнат в църквата. Цял месец? Аз разчитах сега на 1 число да почна на заплата. И кой ще ми го прави този мониторинг? Нови служби от патриаршията. Църковни следователи. Лепват се, значи, за обекта и тайно го обследват. Ама кои са? Познавам ли ги? Колеги от службите ли са? Не са. Нови хора са. Никой не знае кои са. Кофти. Ами, аз така сега няма да знам от кого да се пазя. От всички ще се пазиш. 1 месец не трябва да правиш никакви гафове. Сложна работа. Това значи 1 месец нищо да не правя. Абе, селото тук близо ли е? Говорете с адвокат Верон. Остава тук, бе. Ало, Верон. Добре дошъл на родна земя, господин Цеков. Сте овчари с сателитни телефони. По настояване на генералите целият район е опасен с постов. Очаквате ли? А те ще ме привикаха от Тринидад и Тобаго. Проблеми ли има нещо? Те ще ви кажат лично.